очакването. Очакването са за, най-вече за добро представяне срещу Малта. Срещу той си играем приятелски срещу и там трябва да сме концентрирани. Трябва да играем нашия футбол, но най-важно е матчът с Малта според мен и трябва да вземем трите точки. Към този момент, втори ден сме тук, така че не сме гледали много Малта. Днеска за първи път гледахме малко кадри от техните матчове. Като отбор сме по-силни като отбор, но трябва да го покажем в Малта. Ако играем нашата игра, мисля, че се поздравим с успеха без проблем. Да. Чувствам се в оптимална форма. Сезона не би го коментирал като успешен поради ред причини, най-вече извън игрището. Когато не подавяваш договора, нормално отборите ти правят малко номера и така се случи с мен. Имам доста оферти, доколкото знам, но в момента с менеджерите ми ги разглеждаме и ще взема най-доброто решение. Предпочитам не. В Италия съм вече 6-7 години, така че като моя втора къща, но ако има в чужбина хубави оферти, няма защо да не приема. За Генк го научих вчера, но има от Англия, Испания и Германия, ако не се лъжа. Ако бих предпочел или италианската серия, или Англия.